Здравейте! Името ми е Петър Николов и тази година ще ви каня да участвате в SEO конференцията, която вече се казва Online Advertisement. В моята презентация ще научите как да се ускорите вашия уебсайт, като му премахнете излишното HTML съдържание, като премахнете излишните CSS стилове и оптимизирате JavaScript-овете, така че да са по-малко и да се изпълнят по-бързо. Ще поговорим и за други нови неща, като примерно как да оптимизирате сайт, който е създаден изцяло само с JavaScript фреймворк, тип Angular и други такива. И ще поговорим за Google, оптимизация на Google AMP, Facebook Instant Articles и няколко други неща, с които физически лекцията ще бъде логически продължение на миналогодишната презентация, която обаче се говори само за оптимизация на сървърна страна. Тази година в лекцията ще говорим само за оптимизация на клиентска страна и съответно как да се направите вашия сайт по-малък, по-бърз и съответно ботовете да ви харесват повече, а потребителите да се конвертират повече и съответно по-добре. Каня ви на 22 април в Интернет Експо центъра, където ще говорим за тези неща. Весел ден!